Добър вечер, вие сте със спортните новини на канал 6. Европейското първенство по скокове на батут и пътека ще се проведе в Санкт-Петербург от 8 до 15 април в последни дни от подготовката си са участниците от Сливен, които ще представят страната ни в престижния форум. Трима състезатели от Сливенската школа по скокове на батут и пътека ще участват на Европейско първенство. Али Осман Салиев, Неделин Шопев и Иван Илиев ще представят България в престижния форум. Освен тях, към отбора ще се включи и Йонко Дончев от Стара Загора. Общо 8 състезатели, които се подготвиха за шампионата на Стария континент, направиха преди 2 седмици контролно състезание в Сливен, а съдийска комисия, председателствана от президентът на Федерацията по скокове на батут и пътека Стоян Димитров, определи титулярите. Салиев ще участва в групата на мъжете на скокове на двоен мини батут, Шопев, Илиев и Дончев ще се представят при юношите на акробатична пътека. Боряна Савова също имаше шанс за участие, но отпадна от националния тим, защото най-малката възрастова група за Европейското първенство е до 17 години, а тя е с 3 години под тази граница. Надпреварата на Стария континент ще се проведе от 8 до 15 април в руския град Санкт-Петербург. С сливенско участие преминава държавното първенство по бокс за жени. Шампионатът започва днес и ще продължи до края на седмицата. С 2 представителки участва АСК Сливен, държавния личен шампионат по бокс за жени. Проявата се провежда в Русе и ще продължи до 6 април. На ринга в Крайдунавския град ще се качат Анелия Петкова в категория до 51 кг и Десислава Янева в категория до 64 кг. И двете ни състезателки са печелили медали от държавни шампионати, така че очакваме и сега да са сред най-добрите. Все пак зависи и какъв жребий ще им се падне още в началото на надпреварата, каза треньорът им Щилян Кабранов. Държавният личен шампионат по бокс за жени започва от днес в Русе, като участват състезателки от всички клубове от страната. Класирането за зони по волейбол е изключителен успех за юношите младша възраст на Сливен волей. Това отчита ръководството на Сливенският клуб. Председателят на новосформирания волейболен клуб Сливен волей Христо Табаков остана приятно изненадан от класирането на юношите младша възраст за зонално първенство. Клубът е създаден от 6 месеца и освен, че предложи завидно домакинство на финалния кръг от регионалната надпревара, успя и да изненада специалистите с добро представене. Класирането за зони е изключителен успех за юношите младша възраст от Сливен, които за първи път в историята на мъжкия профил в града успяват да прескочат областното първенство. Какво ще поясни пред камерата на канал 6 Христо Табаков? Доволен съм, тъй като за първи път наистина се провежда такова мероприятие с нашия клуб. Ние сме съвсем отскоро, близо 5-6 месеца от създаването си и много бързо и скоро се наложи да влезем в такива спортни мероприятия, което в един момент показва, че не само, че сме готови, ми успяхме и да победим. И много бързо се показва труда, който бяха хвърлили треньорите с този много добър състав. И не само, че съм доволен, просто благодаря на всички, които помогнаха за осъществяването и най-вече на младите момчета за това, че дадаха всичко от себе си и постигнаха тези победи на местна почва. Изненада ли те това класиране? Втори в групата. Аз самия в самото начало не знаех и нямах представа противника с какво разполага и на какво ниво са. Просто приехме домакинството без никакви очаквания и това наистина страшно много ме изненада. Положително, естествено. Нека да кажем за момчетата, които сътвориха този успех, за треньорите като имена. Стоян и Цецо са двама треньори с дългогодишен опит и стаж. Преди това са били в клуб Панайот от Пондалов и са тренирали от момчета най-младша възраст до старша. И виждам, че не само, че добре се справят, но имат и добър поглед за играта в цялата страна. Кой как възпитава и тренира децата си и какво ниво може да се очаква на конкуренция от страна на другите отбори. Много съм доволен от тях и просто не очаквах, че на такова добро
ниво ще се представим. Това ли е най-добрата ви възрастова група, младша възраст? Ние сме почнали и тренираме от най-малките момчета, които са до 13 години, а тая възраст е от 13 до 15. До момента претенции към по-високи възрасти сме нямали, тъй като нямаме нито опита, нито децата, нито финансовия ресурс да поемем по-големи възрасти от тях. В града ще се чества 90 години волейбол в страната. Вие как ще се включите? Задачите, които ми поставиха организаторите, един от които съм и аз, не бяха никак малко и в интерес на истината отначало имах много по-голямо желание да се включа за повечето неща. В момента виждам, че ангажиментите ми и с личната ми работа и с отбора на момчетата и с много други мероприятия са толкова много, така че може би само съвсем професионално ще се включа и ще мога да помогна с това, което правя. По случай честването все още не е решено кой ще бъде състава, срещу който ще се играе, който ще направи едно представяне на волейболната игра, дали да бъдат ветерани или мъже, или юноши, младши или старша възраст. Така че ако се стигне до там ние да правим по-късен матч, няма да имам нищо против и ще се включим на всяка цена.